Така, хора, пак има вятър, няма ти късмет. Ще бучи звука. Това нещо са багетите. Пристигнаха най-накрая. Правих си анкета в канала дали да си взема багети и 3 човека благодарим, за което гласуваха, и 3-мата казаха не. Ако не ги бях поръчал вече, сигурно щяхте да ме откажете, ама аз още поръчах и питах след това или по едно и също време, мисля, че спонтанна покупка реших, че ще си взема ета и за базика 20 лева, къде не съм ги дал. И днеска дойдоха багетите. Оригинална кутия. Да го прибера тук някъде сега. Дранчи на злато. Ей ги. Това е истината. Тя даже криви. 100% чиста мед. Тук се върти. Така. Виждате ли? Вижте колко е крива. Сигурно тъй трябва да е. Тъй ще остава, няма да изправим. Другата багетка. Та се права, Та се права. За паранормална активност, намиране на метали, вода. Удряме в земята човека скенер. Аз тук има вятър, не знам дали вятъра ни ги. Охо, таз как се завъртя дясната, виждате ли? Само че само тя се върти. Таз дете крива, сигурно не ще. Я, оп, оп. Кръстосаха са. Хе-хе, баси. Я, да. Тук се кръстосват нещо. Там има някаква шахта. О, знаех си, аз много съм силни биотоците. Биотоковите пръскат, светкаите си фърчат. Пак ги събирам. Оп, удара така, оп, назад. Тук се кръстосват навсякъде. Хи-хи. Яко е между другото. Реагират на нещо, на кой реагират не знам, ама усещам ги как се въртят и те не само едната, ами повлича и другата, и двете реагират, в смисъл еднакво. Не е някакво, тук няма нищо. Там около шахта на 2 места се кръстосаха. Добре, понеже пише, че намират и метали, правя експеримент. Сребро, 2 сребърни пръстена. Пускам тук, да не ги изгубя нищо, аз имам машинка. 2 сребърни пръстена, така. Отдалечавам се. Така. И сега мислим за сребро, търсим сребро, трябва да намерим сребро. Сребро трябва да намерим. Така, въртят се. Въртят. Сребро Сребро търси. Сребро. Карма към шахта, да ви кажа май. Реагира на нещо на шахта. Чайче, къде ги пръстените? Тук някъде. Ей ги. Айде на среброто, виждате ли ги пръстените? Събрах се тук, ама само дет не му водят насам. Вие виждате ли? Виждате ли? Трябва да се завъртя. Събират се от площата. И нещо е 20 лева. Тук даже гледах на места по 40. Сребро, търси сребро. Ето, кара надясно. Сребро, дай сребро. Тук ли има сребро?
Тук има капачка и метално фолио, може на него да реагира. Сребро, дай сребро. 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 И тук се кръстосваше. Тук навсякъде има сребро явно. Ай, сега де бях пръстените, аз верно ще си ги изгубя. Дай сребро, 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 сребро. Сребро. Да ви кажа, не реагира на сребро. На нещо реагира, ма не знам на какво. Така прави бяхте, че им трябваше да си ги взимам. Той ще е базик, като ходим по поляни да едем и да пием. Ще ги пускаме да са базиками. И така, това ще им е функцията май забавление. Ако някой иска да свършим някоя работа, да ме закара на някакви пещери, нещо, някой по една дет има легенди, да ми се обади, да пише на имейла на канала. Взимам багети и избивам и рибата. Айде, чао!